Добър вечер! През следващите 3 дни се очаква съществена промяна на времето. Още утре ще завали сняг, а в югоизточните райони дъжд. Минималните температури ще бъдат между минус 3 и 2, а максималните между минус 1 и 4 градуса. В района на София минимална температура около минус 2, максимална 0 градуса. Във вторник и сряда валежите ще продължат. В по-голямата част от страната ще се образува трайно снежна покривка. Ще духат умерени в североизточна България и силни североизточни, а по-късно северозападни ветрове. В Добруджа и по планинските проходи ще се образуват преспи, което ще създава редици затруднения. Температурите ще се понижат и минималните ще бъдат между минус 9 и минус 4, а максималните между минус 2 и 3 градуса. И сега може би най-очакваната информация, прогнозата за времето, ще чуем от дежурната синоптичка Любка Кунчева. Добър ден! Баба Марта се опитва да навакса сушата през трите зимни мъжки месеца. И ако не беше силният вятър, просто щеше да натрупа сняг 50-60 см, който нямаше толкова да затруднява нормалния живот и на който всички щяха да се радват. Но тя показа и рогата си. Ние също получаваме от нашите наблюдатели тревожни сведения от източната част на страната. Няма смисъл да повтарям тази информация, която вие вече Това ли е необходимо? Въпросът е с поглед на практика. Така, по сведения от 11 часа почти във цялата страна продължава да вали сняг. Силен вятър духа по Черноморското крайбрежие, в района на Силистра и Сливен. Температурите бяха между минус 5 и 0 градуса, в София минус 4. Днес обстановката няма много да се промени. Снеговалежите ще продължат. В източните райони те ще са придружени от силен вятър, но от северозапад вече започва процес на подобрение на метеорологичните условия, който ще се премества на изток и най-късно райони, където обстановката сега е най-затруднена, източните и югоизточните райони. До вечера в западните райони от страната, а през нощта и в централната и част валежите ще спрат, а след това ще започне и разкъсване и намаление на облачността. Утре ще има разкъсана облачност, значителна над източните и югоизточните райони, където ще продължи да превалява сняг, но валежите вече няма да са така обилни, а и силният вятър ще отслабне.